3 сигнала, че имате лошо храносмилане. Аз съм Снежи, благодарение на промени в начина си на хранене и лечебния хранителен режим, разреших проблема с храносмилането. Ако искате и вие, пишете ми в Instagram. Първият сигнал е имате газове и подут стомах след хранене, рефлукс, киселини, запек или диария. Вторият сигнал е чувствате се уморени след хранене. И третия сигнал е имате желание за сладки храни. Какво е решението? Първо, изключване на всякаква синтетична и преработена храна. Второ, приемайте храната на малки порции. Трето, включете храносмилателни ензими, пробиотици, пробиотични храни и омега-3, 6 и 9 есенциални масни киселини. Четвърто, включете прием на плодове и зеленчуци в менюто си. И пето, приемайте вода с лимон или домашен ябълков оцет преди всяко хранене.